Здравейте, приятели! Днес съм ви подготвила една много вкусна торта, която е изключително лесна. Тя се състои от пухкави пандишпанови блатове, маскарпоне крем и праскови между тях и отгоре. Сега ще ви покажа как да си я направите. Ето това са продуктите, които са необходими за нашата торта. Брашно, захар, нишесте, кисело мляко, сол, бакпулвер, зехтин, ванилия и 4 яйца. Първо разделяме яйцата на белтъци и жълтъци. В миксер разбиваме първо белтъците. Сега разбиваме жълтъците с останалата захар. Не е проблем, че миксерът е изцапан с белтък. Добавяме ванилия и постепенно добавяме зехтина. Накрая добавяме и киселото мляко към течните съставки. Разбъркваме сухите съставки заедно, преди да ги добавим към разбитите жълтъци и белтъци. За по-сигурно и ако нямате много опит в сладкишите, пресейте ги заедно. Лека по лека добавяме сухите съставки към мокрите. Внимаваме много да не се образуват бучки. Когато тестото се сгъсти значително, започнете да добавяте от разбитите белтъци. Добавяме белтъците внимателно, за да не спаднат, защото те също ще ни осигурят обем на сладкиша. Разделяме сместа между две форми, намазани с мазнина и покрити с кръгова от хартия за печене. Стараем се да е равномерно, да са еднакви двата блата, но можем да използваме кухненска везна, за да сме по-сигурни. Разбиваме студена течна сметана с над 30% масленост в една купа с миксера на висока скорост до пухкавост. В друга купа разбиваме маскарпоне с пудра захар и ванилия до хомогенност. Съединяваме двете смеси с гумена шпатула. По този начин си осигуряваме по-лек и пухкав крем, отколкото ако разбием маскарпонето заедно с сметаната. Нарязваме праскови или нектарини на малки парченца и ги задушаваме в тенджера с лъжица захар или без до омекване. Това са прасковите за пълнежа. Разрязваме охладените блатове на две половини всеки. Сглобяваме тортата, като поставяме един блат върху чиния и мажем с крем. Отгоре разпределяме 1/3 от омекналите праскови. За по-лесно можете да използвате ринг за торта, така по-малко рискувате тя да стане крива, но не е задължителен. Продължете по същия начин, докато поставите последния блат отгоре. Трябва да ви остане малко крем за измазване отгоре и потенциално отстрани. Можете да оставите тази торта гола, но аз предпочитам да я измажа и отстрани съвсем леко. Така издържа по-дълго в хладилника, без да изсъхват блатовете. Оставете я да се охлади за 3-4 часа, преди да я намажете с крема отгоре и да я украсите. Обещавам ви, че ще се влюбите в тази уникално вкусна, лека торта с праскови. Да ви е сладко!